Ти къде? Бабко, защо се облече така? Отивам на разходка в планината, моето дете. Това до теб какво е? Извинете се. Това до мен е моята приятелка. Не сме ви виждали до сега. Наблизо живеете. Тя живее тук. Тя е моята сянка. Моят добър къщен дух. Тя е моят сън. Че яко. Сега вече я тасахме. Запознайте се. Майка ти се е побъркала. Майко, ти добре ли си? Никога не съм била по-добре. Нещо повече. Чувствам се щастлива. На път съм да осъществя мечтата си. Благодарение на теб. Аз нищо не съм направила. Всичко е твое дело. Но ако това наистина тълъсъм, защо го виждаме? Невидими. Тълъсъмите са невидими. До всеки човек има по един таласъм, който пречейки му помага да изправя погрешките си. Можеш да видиш своят таласъм само на сирни заговезни и само при едно условие. Да си простиш и да обещаеш да се промениш. Искате да кажете, че в момента ние не сме сами? Да. Да простиш и да обещаеш да се промениш. Да видиш света с други очи. Усмивката да не пада от лицето ти. Да бъдеш щастлив. Защото единствената реалност в този живот е любовта. Най-хубавият ден е днешният. Най-хубавият ден е днешният. Най-голямата спънка – страхът. Най-голямата спънка – страхът. Най-лесното нещо е да се загубиш. Най-лесното нещо е да се събудиш. Най-голямата грешка е да паднеш тук. Паднеш тук. Най-добрите учители. Децата. Най-опасният човек. Лъжецът. Най-красивия подарък. Подарък. Прошката. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден е днешния. Правилният. Най-добрата защита. Усмивката. Най-мощната сила. Вяра, надежда, любов. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден е днешния. Най-хубавият ден Какво ви става? Това са нашите таласъми. Живеем в тях от край време. Само дето не сме ги виждали досега. А вие се дръжте по-сериозно. Запомнете, първото впечатление е най-важното. Здравей! Искаш ли да си поиграем? Да? Искаш ли да ти покажа страшния си глас? Да! Виж! Кажи ми как го правиш! Ела, ще ти покажа! Заповядай! Подарък за мен? Да, отвори го. Правописен речник? Искаш ли да сключим сделка? Ти ще учиш повече по български. Аз ще направя така, че не те изпитва толкова често.
С други думи, който учи, двойки няма да получи. Става ли? Става. Хубави обици. Благодаря, те са си твои. Как така мои? Помниш обиците, които загуби миналата Коледа? Да? Колко ги търси, но не ги намери. Не си ги загубила. Аз ти ги взех назаем. Много ми харесаха. Сега ти ги връщам. Извинявай. Не, задръждай. Много ти ходя. Скъпа, добре ли си? Почини си, миличка. Искаш ли водичка? Това е от нощните смени. Губя контрол. Май ще сменя време. С нещо да помогна? Не, ти трябва да си... Да, аз съм. А това трябва да са твоите. Да. Това са моите. Значи се... събрахме. Събрахме се. Браво! Хора и таласъни, пеели и се смели заедно. Магията на прошката, като ток била преминала през тях. Събудил се дивата и стопила душите им. А когато емоциите стигнали, настъпила тишина, като в храм. И в тази тишина всички разбрали, че е време за обещание пред себе си и пред другите. Аз обещавам да
обещанията са отговорност. Обещанията трябва да се спазват. Но, бабо, ние наистина обещаваме. Какво обещавате? Да бъдем по-добри и внимателни. Браво! След като обещахте да бъдете по-добри и по-внимателни, е време за какво? За кълбата! Точно така, време е за хамкане. На тази пръв съм завързала кълба. От една страна тя е сладка като живота, който ми е даден. Но от друга страна тя е твърда и трудна за отхапване. Затова да помним, че хубавите неща изискват труд и постоянство. Сега ще се върнем връхта и да видим кой ще бъде най-здрав през новата година. Който захапва кълбата да бяга, ама така да бяга, че да не можем да го стигнем. Готови ли сте? Да! Ръцете зад гърба, устите отворени. Начало! Бягай, Марти! Ще тренираме! Имаме да не се пребиете по стълбите! Хубав брат. Какво ти е на гласа? Нищо. Включила съм си страшния глас. Много си кефя. Изключи го, защото всички спят. Няма кого да плачат. Така е по-добре. Кажи сега, какво за загадка? Нищо. Хубав празник. Но с този глас не е интересно. Честит празник! Изключи го! Няма и ще кажем так, че ме карате. Тогава и аз ще си го включа. Много се кефя. Как столите да започваме? Честит празник!
любовта,